Днес ще ви покажа моята първа супа топчета, която съм правила някога изобщо през живота ми. Не, че не обичам, просто до сега не съм я правила аз. Като за начало нарязваме лук и морков на ситни купченца и ги слагаме в тиган да се запържат. През това време си нарязваме и едно картофче, отново на малки купченца и го добавяме към лука и моркова. Оставаме ги хубаво да се запържат, овкусяваме си каймата и добавяме 2 супени лъжици ориз. Всяко едно топченце го овалваме добре в брашно и така, докато направим всичката кайма. След като зеленчуците ни поврат около 20 на минути, добавяме и топчетата, а след като поврат още около 15-20 минутки, започваме да добавяме и фидето. Нарязваме си магданоз, който ще поръсим отгоре на супичката след като тя ни е готова, за да може да има хубав и приятен аромат. През това време може да си направим застройката, като аз използвах 2 яйца, разбити с 2 супени лъжици кисело мляко, добавих и една супена лъжичка брашно. Към тази смес добавям от супата, за да не се пресече. След като поетапно сме добавили около 2 черпачета към киселото мляко и яйцата, добавяме към останалата супа и това е.